Тази есен Делимано празнува рожден ден. 10 вкусни години заедно. Остани с нас. Очаквате приятна изненада. Това е Делимано кухненски робот Pro. На него може да разчиташ в приготвянето на вкусна домашна храна. Държа храната да е домашна, държа храната да е добре приготвена. Определено много ми помага робота и съм много доволна, че си го закупих. Все едно има още един помощник готвач в кухнята. Делимано кухненски робот Pro включва мощен мотор от 1400 вата и модерен дизайн. Купа 4 литра и половина от неръждаема стомана с предпазен капак и 3 приставки за разбъркване, разбиване и месене. Той сам меси, разбърква, разбива, мели, пасира, рендосва, настъргва. Аз само избирам продуктите, приставката и завъртам бутона. Ползвала съм мощни миксери, които на практика не са разбирали с това качество. Нито тестото е било приготвено по този начин, нито другите смеси, които ползвам. Кремове, маскарпоне, сирена. Делимано кухненски робот Pro. На него може да разчиташ в приготвянето на вкусна домашна храна, в която знаеш какво си сложил. Аз определено вече не мога да меся без уреда Делимано. Първо, че разбива много по-добре от всеки един уред, който съм ползвала или меси до сега. Второ, не ми отнема никакво време. Ето я и празничната изненада. Поръчай кухненски робот Pro сега на нова, по-ниска цена. Вземи го и на изплащане. Само за 24 лева и 79 стотинки на месец. Избери своят свят и поръчай. Получаваш и още онлайн книга с рецепти. Но това не е всичко. Членовете на Клуб 5 звезди получават допълнителна 5% отстъпка за кухненски робот Pro. Поръчай лесно на 02 80 843 83. Влез на Делимано.бг. Ела в магазините ни.